БСП Сопот откри нов партиен клуб в града. Водосвет извърши архиерейски наместник на Карлско духовно околие, свещено иконом Марко. Официален гост на събитието бе областният лидер на партията Георги Гергов. Той посочи, че въпреки проблемите от последните няколко месеца, организацията в Сопот е силна и активна. Дойдох тук, за да видя пулса на хората, настройката на хората и да си изкоментираме какво правим тук насетне. Не е скришно, че кмета напусна партията. Нали, и е важно за нас каква политика ще водим от тук насетне по отношение на общинските съветници, по отношение на цялото присъствие във властта на БСП, защото ние не можем да сме отговорност. И тези неща трябва да си ги кажем и да знаем какво правим от тук насетне. Имаме 18 месеца, през тези 18 месеца трябва да направим всичко възможно, да мобилизираме партията, да се дистанцираме ясно от сегашното ръководство на града, защото те така решиха, ние никой не сме гонили. Но те решиха, че някои други ценности са по-важни за тях, отколкото партията и всичко останало. Тъй, че взимаме си мерки, мобилизираме си ръководството и нашите членове, нашите симпатизанти и работим на следващите избори за победа. Изборите и настоящата политическа обстановка в общината бе тема и на провелото се малко по-късно събрание на организацията. Председателят на БСП в Сопот Станислав Стоенчев каза, че в публичното пространство вече имало заявка на две от кандидатурите за кмет на общината. На сегашния кмет, който е бил доскоро член на БСП и който не е оправдал тяхното доверие, и на Веселин Личев, който партията обаче също нямала да подкрепи. Сигурно ще бъде трудно, но ще преодолеем, както каза и господин Гергов, това, което се случи. Какво очаквате от тук нататък? Ами тая вечер ще чуем хората и вече според тях ще решим какво да правим от тук нататък. В разговор с социалистите, областният лидер на БСП каза, че трябва да се обединят и да потърсят човек, който да върне доверието в хората. Социалистите очакват общинските съветници в местния парламент ясно да се разграничат от действията на сегашното ръководство на общината. Партийна книжка за нов член на партията в Сопот бе връчена на председателя на Наркоп Лалка Гърдева.